Опарих се на огъня. Това е. Сега не смея да се приближа. Това, че огънят е ценен, аз го зная, но се дърпам, се мижа. Веднъж си изгаряме, а се пази. Студено е, но се не смея да посегна. Разгаря болка в моята фантазия и иска ми се тъй отвътре да побегна. И топлината сякаш ми е чужда. И май по-сигурно ми е в студеното. Колко от прегръдка имам нужда. Сърцето ми е тъжно, наранено. А от очите ми тече червено.